След заплахите срещу наш репортер, прокуратурата ще иска от ЦИК да свали още един кандидатски имунитет. Целта е да започне разследване срещу председателя на партия Солидарност Христо Младенов. Кога ще има отговор от избирателната комисия, след малко от Надя Хамдан. Сега Камина Гълъбова. Успяха ли прокурорите да формулират обвинения към автора на телефонните заплахи? Да, искането вече е формулирано. Главната прокуратура ще иска утре от Централната избирателна комисия да свали имунитета на общинския съветник заради заплахи с убийство към нашия колега Вероника Димитрова. Ако Централната избирателна комисия реши да свали имунитета на общинския съветник, той ще бъде привлечен като обвиняем и първо ще бъде задържан. За това престъпление наказанието по закон е до 3 години лишаване от свобода или пробация. Днес за сваляне на имунитета на общинския съветник заговори премиерът Бойко Борисов в ефира на Нова телевизия. Премиерът потвърди, че полицията искала да арестува Христо Младенов още вчера, но имунитетът му като кандидат за общински съветник в град Левски се оказал пречка. Закона е такъв. И един месец, докато си кандидат, не могат да те арестуват. И днеска прокуратурата ще иска пред Централната избирателна комисия да му свали имунитета и тогава вече да се задейства. След като процедурата по свалянето на имунитета стане факт, срещу Христо Младенов ще се задейства досъдебно производство за отправяне на заплахи. За 6 месеца ще получи най-лошото, което Господ го праща отгоре. Знаеш, аз мога да седя от моите неписани закони. Ще имаш голям проблем. Членовете на ЦИК трябва да вземат решение за имунитета му в момента, в който при тях постъпи искането от прокуратурата. Ако то постъпи до края на днешния ден, както и в предходните подобни случаи, Централната избирателна комисия се произнася незабавно. Самият председател на партия Солидарност обясни, че причина за думите му е било изнервянето и поиска в ефир извинение от Вероника Димитрова. Аз искам да и се извиня. Аз съм по-стар, на 60 години човек. Може и да съм сгрешил, но аз я посъветвах да не прави такива репортажи. Лидерът на Солидарност не откри нищо нередно във факта, че неговата партия издига за кандидат за общински съветник съпругът на една от жените, разследвани за джебчийство в Игнатиево. Докато не видях тия смешни... Това е смешно. Ами това, което го дават за свързано с тази джебчийка с мене. Той е в листата, този човек. А тя в листата ли? Коя тя? Тази джебчийката. Що бихте ли включили и нея? Ами ако не е съдена, да, заповяда. Не, спойно, ми чудесно, не е съдена. Значи, смисъл, какъв ви е проблема тогава с репортажа? Значи да заповяда, а други джепчики може ли или само за тази не, оферта? Някой такъв русазия, большой крадеч на банки, такъв да включваме. Националната агенция по приходите продължава да проучва доходите на джептиите от Игнатиево, обясни пред Нова телевизия Бойко Борисов. 30 са случаите, по които се правят проверки. Цялата мрежа в момента разработват и бъдете сигурни, че ги доведат до края. До най-високото ниво, за до което имаме съмнение, ниско... че е покровителствено от полиция или от местни партийни лидери. Каквито ще да са. За новините на Нова и на Гълъбова.